Здравейте! Ето една вкусна пролетна супичка. Навън вали и гъбките никнат. Затова нека те да са акцента на днешната рецепта. И като бонус ще добавим малко прясна мащерка и седмолист. Да започваме! Ето ги нашите главни герои – челядинка, кладница и смрачкули. Започваме с обелването и нарязването на лука. Ако не искате да ви се насълзяват очите, е добре той да е студен, а ножът, с който режете, да е остър. Режем го наситно и го добавяме в тенджерата. След като изсипя лука в тенджерата, добавям мазнина. Тя би могла да бъде олио, зехтин или масло. Включвам котлона на умерена температура и отивам да нарежа чесънче. Започваме с кладницата. Въпреки че цветът на гъбата понякога е тъмен, месото е бяло, вкусно и дебело. То не променя цвета си, при готвенето остава бяло и приятно, но за готвене трябва да се взимат само млади гъби. Дори и да не си падате по брането на гъби, можете да ги намерите и на пазара. След около 5 минути, когато лукът вече е станал полупрозрачен, добавяме кладницата. Разбъркваме добре и добавяме челядинките. Запържваме за няколко минути гъбите и след това добавяме малко бяло вино или в случая розе. Смрачкулите, които ще добавя, са сушени и затова ги слагам най-накрая, защото в тенджерата вече има течност, която ще им помогне да набъбнат. Ето е любимата ми мащерка, свежа и ароматна. Направих я преди няколко дни, като ходих на разходка до морето. Избирам няколко цъфнали връхчета и ги нарязвам наситно. Гъбките ни вече са задушени и нека им добавим малко магия. Добавяме и черен пипер на вкус. За да превърнем тази вкусна смес в супичка, ще ни трябва около литър вода. Оставяме да заври и през това време ще нарежа 2 картофа. Както ви казах по-рано, в рецептата ще включим и свеж седмолист. Този го набрах от село. Режем първо дръжките и ги добавяме в супата. Листата добавяме, когато картофчетата вече са приготвени. На финалът добавяме мляко и сол на вкус. Супата става бързо и може да използвате любимите си гъби и зеленолистни. Не се притеснявайте да експериментирате. Този хляб с квас мисля, че много добре ще допълни вкусната супичка.
Надявам се, че рецептата ви е допаднала. Ако е така, харесайте видеото и ме последвайте. Чао!